tako Saša Urbanov na vrh mog tipic. Predišnja klip go pošlah bez njega, obeštam mu nikoga poči, da ne go prava. Stiga si ga, bi. Ne so to bolo važilne. Ej, kaj. Ti snem blemata na vsek reportaž. Gleda se od tuka. Razlog je ta, ne? Razlog? Da, grad Razlog se gleda. I tipicke zera. Vasilaški čukar od pred istinskih. A ne izmišljal ti, ne to Vasilaška čuka. Ето го големия типиц, който е 1 метър по-висок от това. Не трябва и чак до хижа виха. Не видим, а там е. Та си прошли с капорта. Черина. Ето го мозговишки чукарш. Емблематичен връх. Грозен. Грозен? И чич памет. От тук има много хубава панорама. Особено джангал и крайен бор. И любимия връх Газей. Каймак Чао, мечтата и стражите. Ето, това е се полежан, си покажа отзад.